Вас е още шинови. Давай, Мато. Повече на неще? Неще да се излага. А, така. Неще да се излага. Особено ми е приятно да ви кажа, че сега всички ще присъствате на нещо уникално. Една импровизация. Имат ли готовност националните, националния отбор, националите, музикантите? Майко мила, гледай сега какво става. Писмото пише и говори. Петър Ралчев, акордеон. Мато го видяхте, вече няма смисъл да го чета втори път. А? Иван Михайлов! Гагарин, тук ли си? Саксофон, световен човека и забележете, моя приятел, дето много години сме работили заедно, Его. Пайчо, човека, барабани, Пайчо Иванов и най-вече Васил Денев. Браво, Маско! Не зная как да му се отблагодаря за това, че накара всички толкова хора от цялата страна просто да дойдат и да стане наистина един чудесен концерт. Его националния отбор, българска народна музика. Готови, тук са подготвите, искам да ви питам нещо. Кръстословици решавате ли? Решавате. Така, скоро имаше една кръстословица, пишеше. Фолк? Не, фолк, поп. Поп, фолк, певица. Има ли много деца? Поп-фолк певица с малка цица. С 10 букви. С 10 букви. И отговор е, няма такава. Та тази вечер закопахме поп-фолка. Така ли е? Така е.
българското си е българско. Спомням се на един концерт, попитахме един човек, ако сте готови момче да възпира. Питаме човека, можеш ли да изпееш химна на Република България, и човека става и пее. Горда стара планина. Викам, много се извинявам, не е това химна. Ах, как да не е? Викам, не е. Кой е химна, бе? Изпълнителя от Сливен. И какъв е химна? Токо, токо, токо. Здрасти, свате. Ето ти националния отбор за българска народна музика. О, и Стоянчето е. Давайте, и ние се обмешали по някое време. Айде, момче. Thank you.
Thank you.
изпълнението на сцената. Ужас! Ужас, ужас! Значи най-хубавата българска приказка, коя е всъщност лук, умора няма. Обаче, който го може, го може. Браво! Господин Дели, гости ще има ли? Така. И... Боже, господи. Е, това е националния отбор за българска народна музика. Той какво ще ви разправя? Васил Дени, Матя Добрев, Младен Малаков, Наред Пайчо, Иван, Стоянчо, Пешко, Кошино и аз са турат на валец. Thank you.
Тази приказка е много българска. Луто мора няма. И ние наистина сме неуморими, защото работим за хубавото, за доброто, за българското. Но този концерт, тази вечер, на който присъствахте, трябва да ви кажа съвсем откровенно, че
много дължиме на едни хора, които наистина, може би поне за мен и така, боготворят българското. Нека да има аплодисменти, а пък всъщност преди аплодисментите, Васко, 99-та година ли сме? Днеска, да. Да се надяваме, че като посрещнеме 2000-та, пак ще ни поканите. И пак ще дойде. И въпреки всичко, нека сега аплодисментите да бъдат по-силни, понеже са за господин Георги Маринов, кмета на град Раднево. Господин Маринов съвсем заслужено, съвсем заслужено. Един радетел за българската народна музика. Нека да има поздрави и за заместник кмета една чаровна госпожа Пепа Поповска. Казвам смело Пепи на ти, защото днес бяхме заедно и се видяхме сега тя колко като заместник кмет и аз колко като водещ. Тъй. Но важното е, че ги боли за българската народна музика. Можем накрая да благодариме вече приятелите, наистина ви благодаря, че уважихме нашия приятел Васко Денев. Той е в дъното на нещата. Васко, благодарим ти. Искам да помоля всички колеги да направим един лек поклон на нашите почитатели, на нашите обожатели, тези, които боготворят българската народна музика. Бъдете живи и здрави, всичко добро ви желаеме и до нови срещи! И забележете, цветя от нашите колеги от ансамбъл Загоре град, Стара Загора. Нека да се живи и здрави колегите и на тях също много успехи. Желаем ви спокойна и приятна работна седмица. Довиждане и всичко добро. Довиждане.